Здравейте на всички! Започваме една поредица от видеа, която цели да подготвя четвъртокласниците за НВО по български език и литература, разбира се. И нека направо да започнем всъщност с първата тема, която е гласни и съгласни звукове. Това ще е темата на това видео. И накратко ще обясня какви са най-важните неща, които учениците трябва да знаят за гласните и съгласните звукове в българският език. На първо място, звуковете се делят на гласни и съгласни. При гласните се чува само звук, а при съгласните звукове се чува само шум или шум и звук. Гласните са А, Е, О, У, Е, И. Ето това е звук всъщност. А, Е, О, У, Е, И. И те се делят на два основни вида. Широки, които са А, Е и О. Широки са, защото устата е по-отворена, разбира се. И тесните са И и У. И така се образуват двойките широки и тесни гласни А, Е, О, У, Е, И. И затова ги казваме всъщност по този начин. Да пишем правилно. Това ще рече как трябва да пишем правилно думите. Тоест правопис. Това е може би по-точното название. Даже при колебания за правописа на гласен звук в неударена сричка трябва да се намери друга дума, в която същият гласен звук е под ударение. Това е много важно да знаем. Тук съм маркирал с жълто ударенията, тъй като в платформата, която ползвам, не мога да слагам ударение, но предполагам, че всички вие знаете как трябва да се сложи едно ударение. Една ударена стрелкичка над буквата с наклон отляво, надясно, диагонално върху самата гласна. И нека да кажем, гласна може да пада само върху ударение може да пада само върху гласните звукове и върху я и ю в определени ситуации като цяло. И нека да видим тези думи, които съм подбрал тук. Лъжлив и лъжа. При лъжлив изговаряме А, но се пише Е. Защото Е-то, което съм маркирал в момента, не е под ударение. И аз трябва да се сетя за друга дума, в която този гласен звук, за който се колебаем как се пише, да бъде под ударение. И думата, с която може да проверим лъжлив, е лъжа. И нека да не забравяме, при лъжлив ударението пада при И-то и затова Е-то се чува като А. Следващ пример. Сладкар. Тук се пише А, но се изговаря Е, защото А-то не е под ударение. Сладкар. За да проверим думата, използваме сладък. Борец, чува се О тук, но в боря се чува ясно О, защото ударението е върху О. Така и при буреносен. Буреносен. Ото се чува като, по-скоро Уто се чува като О. Буреносен. Но в буря то се чува пределно ясно. Казвам го това, защото вие трябва да развиете този механизъм автоматично, когато пишете, най-вече когато пишете всъщност. Тези правила трябва да ги спазвате, за да не допускате правописни грешки. Трябва в съзнанието си вие да правите тези проверки и да имате достатъчно богат речник, с който вие да правите проверки на съответните думи. Друго важно правило, което трябва да знаем е, че ако в последната сричка има колебание дали се пише А или Е, думата се поставя в множествено число. Ако в множествено число звукът отпада, пишем Е. Ако не отпада, пишем А. Тоест, близък, близки, този звук Е изпада във формата за множествено число. Това означава, че тук се пише Е. И има много такива думи, изключително много. Ето някои от тях. Кръгъл, кръгли. Мокър, мокри. Дошъл, дошли. Влязъл, влезли. Облякъл, облекли. Чехъл, чехли. Тигър, тигри. И тук правилото пак още е много лесно да го запомним. Когато звукът изпада в множествено число, в единствено число се пише Е. Но има изключения. Това е другото нещо, което е малко неприятно, но трябва да го имаме предвид, че при съществителните имена, които завършват на ък, в множествено число звукът Е не изпада. Замък, замъци. Крясък, крясъци. Писък, писъци. Пламък, пламъци. Което означава, че това ък, тази наставка, тя, когато имаме при съществителни имена,
в множествено число звукът не изпада също и в единствено число се пише ък. Докато мокър, кръгъл, близък, това са все прилагателни имена. Дошъл, влязъл, облякъл, всъщност са нелични глаголни форми, причастия, те се учат в 5-ти клас като дефиниция, но пак са някакви глаголни форми. Тигър е съществително от мъжки род, но не завършва на ък. Тоест при думите, които завършват на ък в мъжки род, при съществителните имена, които завършват на ък, се пишат с ъ. И това е много важно правило, което трябва да се спазваме. Нека да се прехвърлим сега към съгласните звукове, при които има само шум, се делят на звучни и беззвучни. Звучните са Б, В, Г, Д, Ж, З, Дж и Дз, като тези два звука са различни звукове в българския език, но за тях няма отделна буква и затова се пишат с две букви, т.е. те са комбинация от два звука, Д и Ж, и Д и З, и техните беззвучни, на всичките тези, които са отгоре, са П, Ф, К, Т, Ш, С, Ч, Ц и Х. Х няма звучно съответствие, но сега ще кажа още веднъж звучните и техните беззвучни като двойки обаче. Б, П, В, Ф, Г, К, Д, Т, Ж, Ш, З, С, Дж, Ч, Дз, Ц и Х е беззвучен звук, но той няма звучен събрат, нека така да го кажем. Сонорните съгласни. При сонорните съгласни имаме и шум, и звук. Не се делят на звучни и беззвучни. Отбелязваме ги с буквите Л, М, Р, Н и кратко. И по принцип думата, която се дава в тези случаи е ламарина, но с моите ученици ние успяхме да разберем, че има и дума, която да събере всички сонорни съгласни на едно място и тази дума е ламинирай. И даже са подредени в реда, в който по принцип ги изговаряме. Така че при сонорните гласни имаме шум и звук. Тоест звукът, ако се върнем на гласните звукове, ето в началото, при гласните имаме само звук, докато при съгласните имаме и шум. Така, продължаваме нататък. Тук има много важни правила, които са свързани с правописа на съгласни звукове. И ето едно от тях. Звучният съгласен звук се чува като беззвучен, ако след него стои беззвучен съгласен звук. И ето няколко думи. Дръжка. Т.е. при дръжка се пише Ж, но се чува Ш, защото звучният звук Ж се обезвучава от беззвучния К. И как проверяваме? С друга форма на думата или с сродна дума, в която звукът да се чува ясно. Т.е. при дръжка се чува Ш, но при глагола държа, Жето се чува ясно. По същият начин е и при гладка. Дъто е звучен, като е беззвучен звук и дъто се чува като т гладка. Но при гладък дъто се чува ясно. И така нататък. Мравка, мравуняк и много други примери. Ето нещо, което лично за мен, според мен това е най-лесното, което мнозина от вас знаят, съм сигурен, но все пак нека да го кажем. В края на всяка дума звучните съгласни се изговарят като беззвучни. Тоест Павлов е звучен, но се чува като Ф беззвучен. Форма за множествено число Павлови се чува В-то ясно. Съсед чува се Т, но се пише Д. Проверяваме с съседи. Д-то се чува ясно. Плаж, плажове, дълъг, дълги и така нататък. Тоест, най-общо казано, това са основните и най-важни правила, които вие трябва да знаете за гласните и съгласните звукове в български език. Следващото видео ще е на тема твърди и меки съгласни звукове, така че очаквайте скоро и следващото видео. Пожелавам ви приятен ден и до нови срещи!